Хайде, хайде. И по-бързо да се връща Стоенчо от тая Виена. Чули? Хич не му и треба, така му речи. Да се връща на мама момчето. Добре, да. И пари на вятъра не кръчете. По-малко манджа, повече хляб. Манджата ортака кизията. Ей, да слушайте майка си, защото Лука внимавай, скъсам ти главата. Какво са, бе? Аз май няма вас в реда, бе. Ей! Слушай, бе, и вие за Европата ли, бе? Че за къде другаде? Аз сега подигни мене, пък аз посветя. Дай. Давай другия, Пешо! Нали, що народ се е юрнал за Европата.